това. Много благодаря. Но, колеги, много се радвам. За мен е чест, че ще представя следващото видео. Това е една от най-великолепните български певици. Става дума за Богдана Карадълчева. Всички знаем, че ще имат концерт заедно с Стефан Димитров на 7 август в Античния театър в Пловдив. Ще чуем песни в нови аранжименти, ще чуем и нови песни. Великолепната и прекрасна Богдана Карадълчева ще говори по много интересни въпроси. Разбира се, че ще стане дума и за Васил Найденов. През август предстои да видим един концерт, който отдавна очакваме с много натърпение и желание да се заредим с една хубава емоция. Ще има ли много изненади? Ще има много изненади. Важното е да стане един хубав концерт и наистина да има приятно преживяване. Много се надяваме, ще дойдат много приятели. Само да много зависим от времето всичките. Да надо малко да духне един вятър. Подготвяме много неща. Нови, репетираме и в Пловдив. Работиме в едно фантастично студио на Артур Некосян и Сандра Александрова. Той е страшен музикант, тя е страшна певица и се чувстваме така в собствени води и плуваме спокойни и щастливи. Ще видим и нова песен с Васил Найденов. Готова ли е тя? Ние винаги сме готови. С Васил сме много близки приятели от 1000 години. Не уточнявам, защото забравих колко точно. Важното е, че се обичаме и ще пеем. Ние от хубавите текстове за Васил Найденов си написала именно ти. Това, че го познаваш, помага ли ти повече, когато твориш за него? Значи го обичам, ми помага, защото изкуство се прави с любов. И музиката, и Стефан много го обича, и му пише песни, и аз. Извън сцената, извън работата, като приятели, говорите ли си за всичко? Споделяте ли си? За всичко. Някога ма си говорим по телефона часове, а пък с Ивайло, импресариото на Васил, ние всеки ден си знаем кой какво е обядвал, кой какво ще вечеря, кой къде отива. Господ да помага още дълго да сме заедно. Случва ли се да обмените дори някоя рецепта? Аз бях го научила да прави една торта бишкотена, но не знам дали я помня. Ще му я припомня. Как релаксираш, когато си... Релаксирам най-често с телефон в ръка. Обичам да гледам хубави филми без насилие и без кръв. Обичам да чета и да решавам кръстословици. А когато прочетеш нещо, което не е вярно и негативно за теб, по някакъв начин това обижда ли те? Ми не, аз вече съм свикнала да чета глупости от лоши хора. То си е за тяхна сметка, то се връща като бумеранг към тях. Какво е вълнението, когато си на сцената, имайки предвид, че си пяла с толкова големи звезди, че си била къде ли не? Винаги се вълнувам, винаги. Бог моля да е с мене, да ми прати ангел, да е до мен на сцената и винаги се вълнувам. Имаш ли си така традиция, преди да се качиш на сцена? Първо си меря пулса, след което се прекръствам и казвам, Боже, ти пред мен. Какво искаш да видиш на концерта в Античния театър в Пловдив? Доволни хора с доволни очи. Това мотивира ли те за още и още концерт? Разбира се, че ме мотивира. Забележителна е Богдана Карадълчева и малко са певиците като нея, с които са израснали поколения. Този концерт ще бъде великолепен. Но аз се замислих за това какъв благодат е да имаш приятел в сферата, в която работиш. И това се отнася особено много за хората на изкуството. Защото ето, Богдана пише текстове за песни на Васил Найденов. Стефан Димитров композира. Във вашата сфера, Дарко, колко много има драматурзи, писатели, които пишат пиеси конкретно за даден актьор. Да. И там има специално отношение, има любов и създава нещо великолепно. Тоест, вашето приятелство се превръща в една такава арт-форма и винаги има по-друго изражение. Наистина е голям благодат, пък и може много повече да се разбираш с един човек от твоята сфера. Може да споделиш неща, които други твои много близки приятели не биха могли да разберат. Точно. Чудесно е да имаш в професията тя Богдана го каза приятели. Най-точно, тя Богдана го каза най-точно, още повече, нали, когато пък е и на семейни начала. Изкуство се прави с любов. С любов, няма да. Как да правиш изкуство без любов и то да докосне толкова много хора. А пък тук при всичките, аз като слушам дуетите им, примерно с Васил Найденов и Богдана, и той наистина са великолепни неща. Нямам търпение сега да чуя новата песен, която се измисли на август, на 7. На 7 август е концерта. Да. Мене друго ми прави впечатление, като гледам тази прекрасна жена, какво нещо е стила, какво нещо е класата, какво нещо е цялото това. И това го има не само в излъчването и в осанката. И забележете, че тя никога не е търсила ново звучение, да е търсила
търсила нов стил. Да. Нейните песни винаги с подпис Богдана Карадочева. Той е привкус на този френски шансон. Прекрасна е Богдана Карадочева. Не е имало нужда, но като казахте, че изкуство се прави с любов, жълти медии пък се правят с всичко друго, но не и с любов, понеже и за това стана въпрос. Да. Напоследък ми прави впечатление, може би защото предлагането определя и търсенето. Не, че преди не беше този феномен, но сега се е засилил. Заглавията да са изключително подвеждащи, а с идеята да е кликбейтър, ти само за да можеш да цъкнеш и след това разбираш, че всъщност той няма никаква новина. Веднага ви давам елементарен пример. Когато си качих пост, че съм изненадал Ива с билети за Хари Стайлс, там бях описал, че за да не хване тя изненадата, си оставях телефона надолу с дисплея, за да не види тя. Може би си е помислил, че имам любовница, и заглавието в една жълта медия беше: Георги Блажев крие любовница, въпросителна. Нали, цялата история, те това са извадили. Да. Което... А най-жалкото е, че такива статии са най-гледани. Явно да. Но мен ми струва, аз противно теб, Жора, мисли, че напоследък намалява интереса към тези да жълти елементарни заглави. Да, но си струва, да но да е така. Жоре, ела с мен да виж какви коктейли. А вижте, ми за голата снимка помислих. Останах за вас, момчета, коктейлите. Само и за дарето да има. Да, да, да. Аз да ги нося. Или вие идвате при мен. Не, никакви цветове нежни, напред тече малко нежнички нашите мъже бяха. Това е модел. Няма цветове, които да са мъжки и женски. След рекламата идам, за да ми разкажеш за това каква е модата в момента. За мен е по-женски. Ето какво си избрал сега. Правилно ще преценил. За мен е коктейл айсберг.